От началото на 2023 година до края на юни в България са въведени в експлоатация 9625 жилища с почти 1 милион квадратни метра разгъната застроена площ. Това сочат данните на Националния статистически институт. По тези показатели това е най-силното полугодие от 2019 година насам. Средното завършено жилище през този период в страната е 100 квадратни метра. Спрямо същия период на миналата година жилищата са с 18,5% повече, а площта им се е увеличила с 16 на 100. За миналата 2022 година националната статистика показва, че строителството в България се е свило драстично, като това обаче не засяга жилищното строителство. На годишна база строителството на жилища се е увеличило с близо 30%. При строителството на административни сгради трендът е обратен – спад с над 23 на 100. Ботевград не прави изключение от картината в страната. Жилищното строителство има значителен превес, макар че то е било предимно еднофамилни къщи или малки кооперации. От години насам за първи път в Ботевград се изгражда многофамилна жилищна сграда, в която ще има 50 апартамента. Строителството върви с бързи темпове и се очаква до март следващата година сградата да има акт 16. Инвеститорът обаче предлага възможност жилищата да се закупят на зелено при преференциални цени. Лихвите по жилищните заеми в България остават на многогодишното си дъно вече година след началото на политиката на Централната банка по затягане. Статистиката на Българската народна банка към август показва, че за трети пореден месец средният лихвен процент по жилищните кредити се задържа на 2,57%.